Здравейте, приятели! Добре дошли в петият епизод на подкаста за спортни анализи и Tipping Kings. Аз съм Димитър Чолев. Здравейте от мен е Денис Пидев. Днес ще обсъдим изминалия 24-ти и предстоящия 25-ти кръг на FBET Лига, както и нашите прогнози за изминалия кръг. Почти бяхме безупречни. Първите 4 мача мисля, че излезнаха с огромна лекота, но последните 2 мача мало шанса не ни покри, да се каже, с оглед на мачовете. И за първи път без бета ни избяга Левски, но там мало шанс с червен картон още в първото по време на Папи Галчев. Никой не очакваше такова развитие на този матч, но с оглед формата на двата отбора, Крумовград дойде и си взе точката. Абсолютно, никой не очакваше, но ако не беше случило това нещо с червения картон, според мен Левски как ги не тегнаха в началото. С оглед на старта на матча, да. И аз нямаше да има проблеми. Просто глупата грешка предреши до някъде. Макар че в този матч, така почнахме с Левски, този матч имаше отново спорно положение за Дуспа за Левски. На игра с ръка на Божидар Кацарски в 80 някоя минута при удар. Гледаха ВАР. Божидар Кацаров, да. И всеки си мисли, че е Дуспа, но явно съдията така преценил и раздаваше картони. Като цяло този кръг картоните се раздаваха като топъл хляб. Явно иска да избият Конгреса днес. Да. После ще обърнем внимание за Конгреса. Абсолютно. Ще следиме нещата на живо, може би, защото всяка една минута и всеки час се променят събитията. Да, абсолютно. Много интересно. С много жандармерия, много полиция. Все едно не Конгреса ми, не знам какво се избира. Защото значи реално ще се гледа на нещата. Така да кажем в кавички. Да обсъдим и мачовете, които ни излезнаха. Започнахме с Левски, без бета ни. Кажем, че Левски изпуснаха и доста положения в този матч. И Гердан на Елджи Мили в 80-та минута. Да, в началото, както казах, стартираха много силно. Рикардиньо почти от бялата точка нужда цели вратата. Ако беше влезнал това положение, мисля, че отиваха на разгром нещата. С, може би, най-посетения матч в група 1 над 11 хиляди. Да, всеки очакваше празник. Но сега не стане като всяка една година на Левски. След издънка... Нашариха се много този матч. Левски има трима наказани за следващия матч с Сетър. С оглед на показаното до момента, като стане така ситуация в Левски, става тежко положение. Знаем, че дълбочината на става Левски не е... Влизат дупка и няма излизане после. Да не е така. Първият матч в предния 24-ти кръг беше Локо Пловдив и Етър. Там ние го прогнозирахме, не ударахме като бет, че Локомотив може би след разрешаването на проблемите с Томаш, подписването на нов договор, така ще влезнат в ритъм. Томаш обяви новата политика на отбора, за който не е гледал и не е запознат. Локомотив Пловдив ще разчита на свои кадри. От тук насетне и ще се опита да изгради изцяло отбор от свои кадри и най-вече българи. Нещо подобно, както се случва на Овчи купел при Венци Стефанов. Да. И мисля, че е добра идея с оглед на парите, които не искат да дават явно за чужденци и така нататък. И според мен това е много правилна политика. В момента Локомотив Пловдив е в топ 6, спокойствие. Сега е момента да почват да градат, но въпросът е дали ще остават времето на Томаш да ги развие тези момчета, защото за никой не е тайна, че той работи много добре с моите футболисти. Да, със сигурност. С моите футболисти има какво да научат от него. На теория има. На практика си покажа. Не съм толкова сигурен по принцип, но победиха категорично 3-0 Етър. Родиха тази година, да. Победиха. И втория матч, Локомотив София Славия, казах ти, че ще е интересен матч на Надежда. Локомотив София поведе с единствения си удар в матча. Кръга на обращалките малко. Да, на обращалките и на картоните. Но Славия, както и на живо следяхме нещата с тебе, ти казах, че ще обърнат и реално обърнаха. Те играха по-добре, особено второто по време. Смазаха ги, да. Славия тази година, както казахме още първия кръг, че ще се промени отбор. С Загорчич определено промениха изцяло облига си. Футболисти са ни също имат само един ново с Испанец играха не са се бличали по физическо. И там смениха тактическата постройка. Играха 3-5-2. България, според мен, лично нито един отбор не може да играе тази схема. Не е за всеки, със сигурност. Точно така. Следващия матч е дербито. Това е един дерби, който ни излезна. С оглед на резултата и на битката на терена, който предсказахме. С мъка излезна този матч.
Но ние си казахме, че този матч няма как да излезе нали, лесно, но важното, че на 2,30 коефициент... Прекрасен. Преди мача, който не ни е гледал в четвъртък и е заложил по-късно преди мача, коефициента се срина до 1,67. Да. Следяхме нещата и на живо при 1-0 за ЦСКА 1948 стигна до 2 коефициент обращалката, която ние прогнозирахме на 2,30 при 0-0. Така че, който ни гледа и се възползва от нашите прогнози... И в фри групата ни пуснахме бетбилдърче, така че всички сме доволни от... Да, като стана въпрос за бетбилдърчета тази седмица, ще изненадаме нашите почитатели и наблюдатели и клиенти и така нататък с доста интересни бетбилдъри преди мачовете и по време на мачовете. Да, този кръг ще е малко по-интересно в бетовете. Но там отново изпъстено с много картони, с много битка този мач. 19-48 поведоха. Да, тежка обращалка, каза кръга на обращалките. Да. Но може би според мен червен картон, нали, натежа. Да. Натежа много стадиона на Бистрица. Имаше си провокациите и след мача. Това се очакваше. Аз ви казах, че може да си вземем по-ни пуканки и ходим да гледаме този матч. Но вижте другия кръг. Следващия матч Берое Черно море. Една от изненадите. Да, както ти казах аз, че според мен Берое с тея, нали, този интернационален отбор. Всеки кръг ще излезе, да. Всеки кръг ще е различен за тях. Другия матч му паднат 5-0, следващия матч му бие 3-0. Те не се знае. Матча го гледах, като цяло проведен подготовката на Черно море, затворено Берое, точно първото минаване на център, един тъч, грешка в защитата, 1-0. После дуспата и 2-0. Това е футбола и на после вече, да. Но след мача, нали, селекционера на Черно море и на националния отбор Илян Илиев каза, че, нали, очаквано за него. Тъй като напрежение, с оглед напрежението на футболистите, явно това напрежение ни им е призна, че потенциално отбор не е за шампион и това им тежи. Защото нали, представят се достойно и те вече търсят не толкова игра, а търсят само резултат. Само резултат, да. И напрежението си оказа думата тук този кръг. Ще видим този 25-ти кръг дали се отърсили от напрежението. Е реалист и вижда, че трудно ще се пребори с ЦСКА и с Лудогорец за първото и второто място, според мен. С оглед на скамейката като цяло, да. И програмата. Абсолютно. И следващия мач, който ни издъни, Ботев Пловдив Лудогорец. Матчът тръгна по прекрасен начин. 2-0, 20-та минута. И, как се вика, казахме си с тебе, няма какво да стане накрая. Тази дума не трябва да се казва. Абсолютно. 2-0, Лудогорец тотално надигра Ботев Пловдив, както и си очаквах. Нали, Лудогорец играе добре с отборите, които играят футбол. Отворен футбол. Да. И приятен за гледане матч. Единствено нещо, което ме изненада в този матч, че нямаше много публика на Ботев. Аз мислех, защото нали в неделя беше... времето беше хубаво, часа, да. И стадиона беше полупразен. Нямаше много фенове. Явно с оглед на резултатите и представянето на Ботев Пловдив. Или пък по-скоро по формата в първенството и за мен Ботев ще наблегнат за състезанието за Купата на България. Там е единственият шанс, дето могат да отидат директно в евротурнирите. И втората четворка, нали? Да, ще играеш бараж с топ 7, един от силните отбори, които Ето пак трябва да спечели с силните отбори сега. За Купата, доколкото знам, играят с ЦСКА. И сега имат кръг с ЦСКА, така че в рамките на един месец се срещнат 2 пъти. 3 пъти, да, защото за Купата 2 мача. Първият мач е в София, втория в Пловдив. Това ще е интересно. Да. Ще има мъка ЦСКА, ма останат пак с Калофи зал тази година. По принцип, да. Ще ми излезе пак най-скъпо до второ место, като всяка година. Миналата година беше страшно. Доста скъпо. Да. Пирин Благоевград и Хебър. Това матч, тази мъка 1-1 с оглед на представянето на двата отбора. Червен картон за Хер, още първото по време Пирин поведаха, викам, майде нашите от нашия край могат да победат. Не. Направо беше мъка за топката. После топката може би трябваше да налагат с Риванов да и мине. Така както гледам, 4 червени картона този кръг. И Ботев Враца Арда. Този матч аз казах, че Арда ще бият много трудно. Ботев изпуснаха, но Арда... И тук е тежка обращалка. Тежка обращалка. 3 обращалки са и 4 червени картона в този кръг. Доста интересен кръг. Изпъстрен с картони и голове. Да. Което, нали, последните кръгове виждаме, почти всеки един кръг е... Само на Левски на Крумовград няма. Там където се очакваше да има. Реално. Абсолютно. Но просто така се разви матча. Класирането си промени няма. Лудогорец е първи с 3 точки и с матч по-малко. Черно море след издънката се изравниха с ЦСКА
ЦСКА след победата, 51 точки. Левски си запази четвърто място, но Локо Пловдив намали разликата. Локомотив Пловдив, ЦСКА 1948 още не е родил тази година. Абсолютно. И сега имат много тежък матч във Варна. С Варна, да. Аз мисля, че и там няма да успеят да родят с победа. Ще видим, ще го коментираме малко по-късно. Но в промяната в топ 6 няма промяна. Нали? Борбата ще остава между ЦСКА, Черно и Лудогорец. Вече там Левски и Локо Пловдив явно ще се молят за баража. Четвърто място. Нещо, да случи, зависи кой стане носител на Купата България. Да, но макар че в плейофите, като имат директни мачове първата шестица, там ще се реши. Ще има най-вече промени в класирането. Според мен първото место няма какво се случи. Нали? Лудогорец няма да изпуснете с оглед на програма и те не играят в Европа. Да, отпадна. 100 състав. Мисля, че може няма да искат дубъл да си направят. Интересно ще е, да. Защото са с Хебър полуфинална двойка за Купата на България. Купата на България, всяка една година виждаме, че Лудогорец не има приоритет. Да, но стигнат до финал, ще си играят, си го вземат със сигурност. Да. Арда втората четвърка, победата си качи на 7 място, измести Крумоград, Ботев се слече от 9-то, Славия след победата пък в топ 10 влезна. Много интересно, да, 6 точки разлика между четирите отбора, нищо не се знае там какво може да се случи. Абсолютно, че може да се намешат и отборите отдолу. Беро е първа победа. Не се знае как ще тръгнат тези чужденци, може да се Да, те много лошо им беше програмата от началото с топ отборите играха. А сега пак с домакини на Враца. Да, сега имат възможност да... Приятен матч за 2 победи. Дъното, както всеки път казваме ясно, според мен е етър. Да. Няма какво да се случи. Там ще е битката между Ботев, Враца, Пирин и Хебър. Локомотив София показва добри игри, печелят точки. Хебър също играят не лошо. Макар че с толкова усъкътен състав от гледна точка на продажби и напускане на футболисти. И без паричето. Страхотно играят. С победа, загуба и хикс. Треньора има Любослав Пенев, според мен е един от най-добри треньори в България, така че той ги е научил. Добре подредени са, тактически са добре, предимно са българи, добри момчета има. Така че Хебър според мен няма да изпаднат тази година. Единствено нещо, което може да ги накара да изпаднат, така да го кажем, е финансовото състояние, да. Ако нямат благодетел, така наречения. Не могат да разчитат много на общината. Не даде пари. Защото с общински отбор в А група почти е невъзможно. Да видим какво се случи във втора лига. Втора лига, там нямахме бед в изминалия кръг, макар че в групата пуснахме матч на живо. Хубав коефициент на 2 на 2 коефициент. Беласица Петрич и Марица Пловдив 2-0. Беласица Петрич за втори път ги даваме в нашата прогноза, както казахме, те са домакински отбори и ще се направи всичко възможно да се спасат най-вече на домакинските. Бяха много позитивни от този бет, който дадохме преди кръга. Коефициент, да. Затова апелираме към всички, присъединете се към групата, по време на кръговете на живо има най-вече на живо пускаме доста много интересни неща. Да, и на много хубави коефициенти, както виждате. Не даваме мачове на 1,30, 1,20, 1,5, който всеки човек или типстър или така наречен футболен фен мога да ви даде. Да. Аз очаквах победа на Монтана, победиха 2-0. ЦСКА 1948 като гости. Беше така хубав матч. Видин с Русе може би изненадата 0-0 с червен картон за Видин. Видин е отбора, който ще изпадне според мен тази година. Да, те са много назад. Черноморец и трета издънка на Септември София. Да, в класирането, като видим, Спартак Варна се доближи, макар че те да загубиха от Марек. Да. Интересно е. Първите... Между другото, Марек, да коментираме матча между Марек и Спартак Варна. Един доста хубав за гледане матч. Матч от А-група. Нивото матч от след това беше. С тебе гледахме кой матч от А-група даваха. Пирин? Пирин и нямаше мъка беше. Абсолютно. Марек и Спартак Варна направиха по-хубав матч от Пирин. Първият гол на Марек беше такъв гол, рядко среща по български терени, като са. Любомир на пипа хубаво. От защитник, да. И Марек смело се намеси в битката за влизане в първа лига. Погледаме класирането, първите 4 отбора са на 5 точки.
И 4 отбора искат да влезнат. Да. Заявяват. Със сигурност. Ще... Септември е ясно. Спартак, Варна и Марек. Добавяме надолу Добруджа, който набира скорост. Добруджа набира скорост, да. И ще следим с интерес техните изяви. С много катествени победи последните 2 мача. Победиха, може би, един от най-добрите домакини. Да. Янтра. Като гост, и то категорично 2-0. Тук ще е интересно до края. Битката за изпадане, според мен, другото, което ще е там между Марица, Своги и Радомир. Макар, че победиха много късно, беше коефициента над 2,50, беше мисля, за Своги, но победиха в добавеното време даже на матча, но победиха Радомир 1-0. Доколкото съм запознат, абсолютно всички отбори, нали, и Видин и Черноморец Балчик обявяват, че ще гонат до края да се спасат, въпреки че според мен няма шанс. И Бдин, Видин и Черноморец Балчик много трудно. Да. Там битка ще е между Марица, Своги, Беласт, Черноморец 19-19, ЦСК 1948, според мен, ако искат, ще се спасат. Ако не знам, не съм запознат, трябва да разпитам дали отбора втора лига като изпадне, а отбора от трета лига, който им е трети отбор на ЦСКА, те са втори и те могат да влезнат. И могат да си направят един асансьор, който няма да им пречи. Така че до края може да си падат с лекота, пък третият отбор може да си побеждава и да си влезне. Абсолютно. Ако стане напечено, според мен, може да се прави този асансьор. Ами, това е от изминалия кръг мачовете от А и Б група. Нека да видим програмата за втора лига на 25-я кръг. На втора лига ли ще почнем първо? Или с първа? С първа лига. С първа лига си почнем. Това са този кръг е един от най-така Кривите кръгове, абсолютно. Не мога да... С оглед на отборите и момента форма на отборите. Да. Но както казахме, подготвили сме доста изненади и според мен много по-добри неща. Така наречените бетбилдери в повече сайтове ги има. Коефициенти са хубави. Може да се залага. Да, защото като знаци в момента няма нищо, което да е апетитно. Да, но най-важно е коефициента. Да, все пак за клиента. Да се знае. Първият матч е Беро и Ботеврац. Ботеврац откриват тая мъка. Ами, тази мъка аз не знам. Тук да те е страх да кажеш нещо за този матч, защото както чужденците на Беро могат да избухнат да бият 3-0, така и Ботеврац могат да изненадат. Ботеврац е един от непредвидимите отбори. Мисля, че Беро няма да загуби този матч. И сега след победата, нали, гръмката победа на Черно море с 3-0 или 2-0. При всички положения ще дигнат малко самочувствие. Този Вила, определено ви за форма, то чужденец е много, много голяма класа. И то чужденец на него целта му е да направи силен полусезон и да трансфер. Но или в топ отборите в България, или да замине за Европа. Играва на друго ниво от нашия футбол. И за този матч Беро си, между другото си завършат се наказаните контузини от предния матч. Ботевраца пък имаше червен картон старта, така че има кадрови проблеми. Христоянев. Да, ще видим как ще завърши, но не даваме прогноза за това. Другия матч, който е в петък 7-15 на Тича, интересен матч, Черноморе ЦСКА 19-48. Два много качествени отбора с добри футболисти. Черноморе е първа загуба. Но доста време, да. Дали ще влезат в някаква дупка или с това домакинство ще излезнат от нея. Само Илян Илиев и неговите момчета могат да кажат след матча. Те не играха лошо с Беро, просто изпуснаха с положенията. Мал шанс. И за мен Черноморе ще победи в този. Какъвто и мал шанс има в сряда на малките врати, разбрах. Абсолютно. Черноморе ще си бие, според мен, този матч. Но ще видим. Хубав матч. Не е в нашите прогнози тази седмица. Имаме интересен бетбилдър за него, но ще ви го дадем преди началото на среща в нашата безплатна група. Може да следите. Следващия матч е Славия София, Локомотив Пловдив. Мисля, че този матч може да го оставим. Той е един от нашите прогнози тази седмица. Точно както казахме, ще имаме интересни бетбилдъри и този е един от мачовете, който ще направим доста апетитен бетбилдър за зрители. Да. Много ги обичам. Следващия матч е Етери Левски София в програмата. Тук Левски с кадровите проблеми. Този матч по принцип на всичко води към победа на Левски с оглед формата на Етери, качеството на съставите, но с тези кадрови проблеми, които имат. Аз държа на своето, както казах, Левски. След издънка влизат в дупка и мисля, че пак ще влезат в дупка. Въпреки че с последния, пак ще е някаква мъка. Нямат го голмайстор, нямат го голаджета. Биха последните мачове с някакви фалове, някакви фамозни голове на
нали, на Лима, да. Да, на чужденците и на някои млади момчета. Нали, надяваме се пак младите момчета да избухнат. Нали, да... Но много кадри проблеми. Рикардиньо е наказан, Охен е наказан, Патрик Габриел Гачев е наказан. Много проблеми. И сега е момента ДСБ, кой ще играе? Младите момчета, които искат и да играят и милият за този отбор, да се докажат. Все пак са в Левски София. Ако не има ДСБ, могат да ни звънат. Се запишеш атомната мрав. След мача в среда мисля, че по-вредно. И този мач не е в нашата програма тази седмица. Нека да преминем към следващия мач. Лудогорец срещу Локомотив София. Този също е един много апетитен бетбилдър сме приготвили за нашите зрители. Без бета дори. Това ни е без бета тази седмица, но малко по-късно ще обърнем по-голямо внимание на тази среща. Като изредим и другите мачове. Крумовград срещу Пирин Благоевград. Тук Крумовград с оглед на формата и показаното от началото на сезона. Фаворит, но... Нали, всеки очаква да победи, но според мен тук ще има изненада в този кръг. Пирин Благоевград няма да загуби. Да, защото може би, да. Крумовград има много наказани. След мача с Левски 3 човека мисля, че са наказани от Крумовград за следващия кръг. Точно по имена не мога да ги изреда, но четях, че 3 са наказани. И ще имат проблеми. Интересен двубой. Пирин Благоевград им трябва точки. Крумовград не толкова. Те си във втората четворка ще са със сигурност. Дали ще играят и ще стигнат до бараж за, си стиснат ръцете за Европа. Дали ще направят някаква, нали, услуга. Ти дай ми за до година, ще си покаже. Ако има нещо интересно, може да слите пак наживо в нашата група с нашите прогнози. Следващия матч е Хебър Пазарджик, Арда Кърджали. С оглед първата победа на Арда Кърджали и, нали, лошото представяне напоследък на Хебър, тук Арда се очаква навънка да си взима мачовете, тъй като и на контратака с тези бързи футболисти, както видяхме и във Враца, изтърваха много изтърваха. Нямат гол место просто Арда. Просто на Томислав Йорданов не му върви, може би. Аз го харесвам това момче. Но може един мало шанса да вкара. Да вкара един гол да му тръгне, ама... Станислав Иванов много силна форма. За мен е много качествен футболист, много добре се представя в Арда. Без напрежение, в Арда отбор, без напрежение за игра показва футбол. Да. Работа да си покажеш, ако отиде дано, нали, да пожелавам да си направи трансфер в чужбина или се върне пак в Левски. Не желаеш ли? Не съм сигурен, че има тази опция. Иначе, що не? Той си имаше на Левски, знае какво е Левски. Би трябвало... Имаше разговори преди да отиде в Арда, че чисто финансово са разминавали. Да. Би трябвало според мен, както в повече от топ отбори, нали, в чужбина, да си взимат кадрите и от отборите, най-добрите футболисти от местното първенство. Странно, както и напоследък, нали, прави Лудогорец. Той да видяхме, иска нали, такива... Взема Тодор Неделев, вземаха Ивайло Чочев. Да, абсолютно. Така правят конкуренцията по-слаби. Това е практика на Бар Мюхен, което върши доста добра работа през годините. Абсолютно. И според мен като финансово отношение ще е по-добре за отбора. България няма толкова скъп футболист, колкото примерно го вземат от чужбина. Ма той вече е направил по някакъв начин визитка нали, излезнал извън България, има един трансфер вече и по друг начин се гледа. Доколкото знам, менеджерската агенция, така световно известна, която го представлява, и направи един така добър полусезон или сезон и могат да се вземат прилични пари за него. Като цяло в България трябва да точно това да е практиката на топ отборите, с изключение на Лудогорец, който вече там е друг бизнес. За други милиони виждаме за какви футболисти им преминават. Да, Игор Тяго от Брюш, трансфер в Брентфорд за 30 милиона паунда. Той Лудогорец взима 20% от това нещо, те вземат още 14 милиона за него. Да. И това е бизнес, вече там е колелото е завъртяно и трудно ще спре. Да, и така е. Само другите отбори, които са отдолу, да разчитат на школа, както направиха Левски или пък ефтини бразилци, взимаш ги за 50-100 хиляди евро, 2 силни сезона, продаваш. Това е пак късмет. Божа работа, дали това футболист се адаптира. Скаутско звено. Не е скаутско звено. Нашите скаутски звена ги знаем. Те гледат клипчета в YouTube. Това не е скаутско звено. Всеки може да седне да гледа. Те му подбират най-добрите моменти и това е фамозен, страшен ли са. Идва тук бърз. Свидетели сме на много грешки. Няма какво да се лъжим от тези трансфери. Точно това, че българския футбол, политиката понякога не отговаря на много дълго тема на за разговор. Абсолютно. В някои от другите предания може би да обърнем внимание точно на това, когато сега има другата седмица и национален отбор.
почивка. Да, и ще видим първенството. нали, какво се случва С в Конгреса. Много, много сериозна контрола имаме другата седмица в България с Танзания. Там според мен е много спорен матч. За сдигане самочувствие или да изкопаем дъното. Не съм сигурен, аз си направих труда да видя състава на Танзания, какви футболисти има. Не са лоши. Ни складат. Не знам. Но да се върна към последния матч от кръга. ЦСКА и Ботев. Дербито на кръга. Може да кажем, че с оглед формата и според мен няколко пъти го казах, Ботев ще си насочи усилията към Купата на България. ЦСКА този мач ще си го вземе и ще си продължи да си е Ще обърнем малко да си е втори, да си един от гони нашите водогорци. залози. Интересни и неочаквани за някои зрители. Да. Мога да го кажем направо. В този матч ни е един от бетовете и този бет е ЦСКА едно на полувреме. ЦСКА на Бурен с оглед формата и домакинския натиск, който предлагат всеки кръг и гледат да си решат мачовете по-рано. Няма да позволят да Лудогорец да се откъсне още на върха. Точно така. И ЦСКА до мача с Лудогорец, според мен няма да трудно ще се загуби някъде точки. И както каза ти, Ботев Пловдив ще обърне повече внимание на Купата на България, въпреки че мачът е чак след един месец. Няма значение. В ЦСКА Но и ЦСКА не трябва да подценява Купата на България, тъй като не са сигурни шампиони и така нататък. Не, те ще са в Европа, те ще играят в Европа. Да не стане като миналата година. Но ЦСКА ще имат малко, може би, така кадрови проблем с този Хайнц, който няма да играе. Контузии се на мача, няма да играе, ще отсъства поне 3-4 седмици. Там мога да обърнем малко по-голямо внимание за Хайнц, доколкото знам, нали, агитката на ЦСКА и тартурите нали, го грабват много, тъй като... Спадна му формата. Този футболист преди нова година беше... харесва му българския живот, българския начин на живот. Студентски град. И не само студентски град, дискотеките, но чувам, че има и хазартна зависимост този футболист. Това вече са, нали... Почетата са му повече, почетата. Ще има пър. Какво да ти кажа? Иначе супер футболист. Няма да е първият футболист, който като дойде и първите два мача, като гледахме даже заедно, като аз такъв футболист, аз казах, че това е топ футболист. Личи с огромната лекота, самочувствие. Но сега ЦСКА намери негов заместник. Пак излезе по медиите, че друг норвежец. Продаде. И играе много силно. Виждаме, че Шопов влиза във форма. Да, той ще. Вкарва голове. И така, че с оглед на дебелата му заплата и всичко, което дава на терена. Него и трябва да се продаде. Те взимат отказали оферта от Верона, от серия. Да го връщат там. Може би този матч е първи така, може да се случи така, че Каранга да вкара гол. Да роди. Да. Всички очакваха, че Каранга да покаже своята любов към феновете. Да, като се върне ще едва ли не всеки матч хетрик. Аз не бях толкова беше така форма, нямаше да се върне. Нали, и той, доколкото нали, дали им е толкова верна информацията или не, сам е потърсил ЦСКА да им помогне или да се възроди, или взаимно си помогнат. Но виждаме, че играе с огромно желание, тича, бори се, псува. Нали, за България тук сега си супер си, Това трябва да правиш. И да целува емблемата по 1000 пъти. Да. Нека да имаме своята прогноза за този мач. ЦСКА София, Ботев Пловдив, едно на полувреме на прекрасния коефициент 2,10. 2,10, абсолютно. В почти всички бетинг компании. Така че, както казахме и за миналия кръг, виждате, че мачовете, които ги даваме 1, 2 или 3 дена по-рано, коефициентите спадат много рязко. Абсолютно. Така че възползвайте докато е време, според мен. Следващият бетбилдър, който измислихме, е Славия и Локо Пловдив. Да, бетбилдър има почива всяка една бетинг компания, но за този матч мисля, че е прекрасен бетинг за под 2,5 картона на полувреме и под 5,5 корнера на полувреме. Отново прави супер коефициент. 2,10. Да, двата отбора предполага се, че няма да има картони, не са отбори, които играят и между другото, като видим двубоите, те са, даже този матч за мен е... Да, като върнем назад. Супер, нали, хикс, пот и така нататък. 1-0, 1-1-0 и някакси се играят приятелски срещи между тях. Няма напрежение и двата отбора, мисля, че нито единия нещо е застрашено да изпадне или че са втората четвърка със сигурност, даже Локомотив Пловдив ще е в първата шестица. Да. Те едва ли ще искат да са там, тъй като всеки матч ще ядат бой. Според мен а пък на благодетеля на Локомотив Пловдив не обича много да го бият. Да.
но с оглед на изявите и на изказванията на... Една партия шах си направят едно реми. С изказванията на треньора на Локомотив Пловдив, че вече ще разчитат единствено и само на юноши. Ще гледат да изградат отбор. И според мен това е треньора, който може да го направи. По-моите треньори могат да направят. направят, вече от следващия сезон, защото сега юноши трудно ще се... Виждат, че имате, вкарвате на момче на 15 години, 16 години, така че от сега според мен ще започнат, тъй като те няма какво да спечелят повече в този сезон. Могат да се изградат, да натрупат самочувствие за лятото, за новия сезон на А-група, с по-голямо самочувствие и игрови опит. Така че нашия залог за тази среща е Bet Builder. Има я, както казах, в повечето бетинг компании. Мисля, че и се надяваме по-натам да ви кажем, примерно, самата бетинг компания, която ние гледаме и следиме нещата, е под 5,5 корнера на полувреме и под 2,5 картона. С коефициент 2,10. А без бета ни за този кръг е Лудогорец и между Лудогорец и Локомотив София. Лудогорец, както виждаме, срещу с тази класа, която притежава и срещу Локомотив София са безапелационни. Особено домакинските мачове, въпреки че в Надежда Лудогорец последните години се дъни, но в Разград няма какво се случи според мен. Тотално ще ги надиграе. Даже, както си коментирахме и с нощи с тебе, според мен тук ще е някакво голово шоу. Ще забавляват футболистите на Лудогорец. Да, но единственото нещо, което ми притеснява да не излиза с някакъв вид подценяване към футболистите на Локото. Както стана първия полусезон срещу Славия, срещу Пирин. В момента нямат право на грешка. Вижда, че Герменджиев явно ги мотивира много добре след смяната на треньорите. Но играят много умно при Герменджиев. Ето, примерно с Ботев 2-0 затвориха мача и край. Да. Никакъв шанс за те владеят срещата, не контролират целия матч. Но с оглед класата и очакваното надмощие на Лудогорец, без бета тази седмица е Лудогорец 1 на полувреме и над 3,5 корнера. Със среден коефициент 1,9. 1,9, абсолютно. Което мисля, че е много добър коефициент. Да, с оглед на двата отбора и като цяло повечето ставки, това е подарък. Да ги обобщиме тогава трите залога за първа лига и ще преминем към втора, защото там имаме един бет за този кръг. Добре. Значи без бета ни е Лудогорец 1 на полувреме и над 3,5 корнера в матча. Коефициент не в матча на полувреме, на коефициент 1,9. Точно така. Следващия е ЦСКА София Ботев Пловдив 1 на полувреме с коефициент 2,10 и Славия София Локомотив Пловдив под 2,5 картона и под 5,5 корнера на полувреме. Пак да отбележим на полувреме са абсолютно. И трите залога, така че може да си лапнете по-рано, после да си залагате нещо друго. Да се въртат. После да следят на живо групата и за повече успехи. За втора лига да обърнем внимание за предстоящия кръг. Има интересни двубои, но нашия бет тук, кажи го ти си царя на бет групата. Както виждате напоследък, нямаме грешка в втора лига. Абсолютно. И мисля, че и до края няма да имаме, даже ще увеличаваме залозите тук с оглед на програмите, на мачовете и как върви първенството като цяло. Тази сен ще обърнем внимание на Добруджа и Черноморец 19-19 с оглед на формата на Добруджа последните мачове и доколкото знаем, искат да влизат в първа лига, настигат вече преките си конкурентни. Не е малка разликата, близо 10 точки, 9 точки от първия. Виждаме, че е 8 точки и 6 точки от другите два отбора, но в втора лига... Има много кръгови и много бързо случват. Втора лига много бързо случват нещата, да. Тъй като разликата между отборите и класата на отборите и точковата разлика не е голяма. С два мача, като биеш, се дигаш нагоре, ако паднеш, вече мога да се бориш и да не изпаднеш. Другите мачове са Литекс, Спартак, Плевен. Но с оглед, нека да продължим още, с оглед класата на отбора на Добруджа и футболисти, които играят, това матч за нас е твърдо едно на среден коефициент 1,7 в почти всички бетинг компании до момента. Ще имаме доста интересни залози за втора лига. На живо, както видяхте миналата седмица. Така че следете ни. Да, събота в групата бъдете на щрек след 3 часа. Така да кажем. Защото има наистина апетитни мачове. Като започнеш с Марица, Спартак, Варна, Монтана, Своге, стигнем до лидера септември с Бдим. Според мен септември е време да
да си бие. ама. И мисля, че тук ще е някакъв тежък разгром, така че като видим ставките за мачовете и като Да, цяло, те първа какво ще пуснат бетинг компаниите. Струнска Слава и Антра Габрови, там ще бъде интересно според мен. С оглед на времето в София и Радомир, и там ще е Да. клане. Ами класирането, ние казахме как в началото още Обърнахме внимание, да. обърнахме внимание. Да, септември са първи, но с две издънки, които нали, скъсяват разликата с Спартак, Варна и Марек. И Монтана. Монтана най-вече също се приближава доста до тях. И Антар Габрово и Спартак Плен според мен няма да имат амбиции, няма да се борят, да са по-нагоре. Както казахме, Добруджа, нали, според нас ще се бори до края, ако върви в същата възходяща линия. Отгоре Звезда знаем, че няма Ами право да, да има влезне. още доста мачове до края, още 10 мача има. Това са 30 точки за разиграване, което Има доста, много интересно. Много. Абсолютно. Ами, с оглед мачовете, само един бет имаме, нали, от този кръг. Добруджа да си победи Черноморец 19-19 на 1,70. Точно така. А днес, да кажем на уважаемите зрители, че е конгреса за Българския футболен съюз за избирането на президент. Много интересно. Всички кандидати, медии, всичко е насочено към това събитие. Както каза и родната полиция. И родната полиция ни пази, да, с водно оръдие там. Все едно ще се стреляме, няма да избираме президент на БФС. Дано да има промяна. Дано са честни изборите по-скоро. По медиите върва какво ли не. Ту един е фаворит, ту другия е фаворит. Да, че има заловени хора за подкупи даже. Да. От Бори, от Силистър, там трети дивизии по 5000 лева предлагани за глас, което е безумие. Няма как да се оправим, ако... Жалко е, да. Че някой ще вземе 5000 лева си оправи живота. Или за 2 топки 10 конуса да гласуваш за старото, при положение, че има нови лица, които може би ще променят нещо. Има, но според мен... Нашето мнение сме го казали няколко пъти вече. Да, ние сме за новото, за Димитър Бербатов и за Мартин Петров хора и Стилян с Петров. успешни кариери и трябва да им се даде шанс да опитат. Това са хора, според нас, които не са зависими от финансовото им състояние. Нали? Със сигурност няма да търсят облаги по някакъв начин. Няма да си опетат името като някои хора, нали? Както си го опетниха, за пари и така нататък. Но, както казах, ще правим нов бардак с стари курви, 100%. Ами това ще е жалко, ако стане. Дали ще... Или Гонзо или Мишо, само те са от... Значи ще няма да има абсолютно никаква промяна, според нас. Нали, не сме толкова компетентни, но да си казваме... Надяваме се, лично ние се надяваме да има промяна, да е Бербатов с Стилян Петров и Мартин Петров. Техният екип, макар че ЦСКА между днес излезе точно в деня преди изборите, ЦСКА София ще подкрепи един от топ отборите, ще подкрепи Бербатов. Нормално. Но другите отбори, футболист, които са излезнал там. Черноморец отгорец, пълна тишина. Левски Наско Сираков, той не се спря пред журналистите, за кой ще гласува, го питаха, за Левски каза. Като каза, знам, че е за Левски, значи... Той каже за Левски, значи трябва да гласува за Гонзо. Супер. Това е лошото, че всеки си гледа от към неговата страна. На кой на него ще му е удобно. Нали, кой ще стане президента, не гледат за благото на общото благо на българския футбол като цяло. Абсолютно. И затова сме това дередже. И както нали, имах един треньор, преди 15 години каза, че още 100 години му мъка за български футбол. Преди 2 седмици го чух и вика, още 100 години ми е мъка. Това е лошото, че не се е променило. Няма промяна. Да. Всеки знае решенията, всеки казва, че знае откъде трябва да се тръгне. Няма бази, юноши, треньори. Треньорската професия в България какво е? Физкултурник. Те тренират, всеки работи друга работа. Това е, и това е най-неблагодарната професия, защото днес си тук, утре могат да изпишат без напрежение. Ти нямаш никакви права. Юношите тренират, макар че имат някои отбори хубави условия, не са това, което трябва да са. Защото се почват само частни школи. Няма го затворения кръг цикъл, нали, училище, да кажеш интернат или пансион точно. И тренировки. Една база се направи, която от сутрин до вечера си там. И детето да мислиш за футбол. Да мислиш за футбол. Трудно. Много трудно. Ами следващия епизод, следващата седмица сигурно ще бъде интересен. Ще обърнем внимание на национално отбор за това кой е президент, кой ще бъде избран за президент на БФС. Така че очаквайте ни със сигурност с пикантни новини от Конгреса. Това беше всичко от нас за тази седмица, драги зрители. Очаквайте отново следващата седмица епизод с много интересни неща. Харесвайте, абонирайте се за канала ни.
Последвайте ни в групите в Телеграм и в Фейсбук. И следете нещата на живо. До нови Най-вече. срещи.